Сега обаче, най-престижното събитие в морския свят започва следващата седмица във Варна. Регатата Tall Ships за първи път ще се проведе изцяло в акваторията на Черно море, а морската ни столица е първото пристанище, от което ще започне надпреварата. Всичко за ветроходното събитие в следващия репортаж на Ивелина Няголова. Високо, вижте какво имам предвид, ще разберете сега. 22 легендарни ветрохода от цял свят ще акостират във Варна следващата седмица за участието си в регатата Tall Ships. Сред тях са огромните руски плътноходи Седов и Крузенштерн, както и близнаците Надежда и Мир. С тях сили ще премерят българските баркентини Калиакра и Роял Хелена. Няма да има никакви такси, няма да има никакви пропуски. Може да се качи на кораба в часовете, които е отворен. Това е едно незабравимо преживяване, особено за децата. Тя е цигулар по образование, търговец по професия, майка на 3 деца по призвание и доброволец по желание. Над 50 ентусиасти като нея доброволно ще се включат в организацията и провеждането на регатата. Работата е много разнообразна. Имаме възможност да опитаме от всичко по малко. Всъщност ние сме хората, които ще посрещат екипажите и пасажирите на корабите и ще бъдем плътно с тях от първия до последния ден. По време на регатата опитните моряци ще обучават практиканти. Младежите ще опъват въжета, ще се катерят по такелажа, ще разпъват платна и ще чистят палубата, като истински ветроходци. Чувстваш ли се готов за това предизвикателство? Защото ветроходството не е за всеки. Да, мисля, че горе-долу съм готов и аз си мисля, че е много интересно. Ще бъдем като отбор. Надявам се да завършим на добро място. Чистят, шкурят, лакират, добре се справят момчетата и момичетата, защото имам и 4 девойки от морско училище. Ние ще дадем всичко от себе си да спечелим призово място. Основното е да се научат и стажантите на основни моряшки умения. Tall Ships ще се превърне в истински морски фестивал с много концерти, спортни състезания и детски забавления. Най-атрактивни обаче ще бъдат парадът на екипажите по централните улици на града и парада на ветрилата на 3 май. Голямото морско приключение започва на 30 април. Всеки може да стане част от ветроходната емоция. Усещането е страхотно. Качете се на борда! Регатата събира в една морска кауза България, Русия и Румъния и се провежда под патронажа на президентите на 3 държави. За Събуди се от Варна, Ивелина Няголова.